Светът говори все повече. Новини, мнения, реклами, лозунги, страхове. Но колкото повече шум произвеждаме, толкова по-малко мислим. Информацията е навсякъде. В джоба ни, в екраните, в безкрайните мрежи. Но мъдростта изисква не скорост, а тишина, време и смелост да мислиш сам. Всеки ден сме заливани от образи, от крясъци, от страхове, които някой друг ни внушава. Медиите произвеждат шум, политиката страх, а обществото се губи в объркване. Манипулацията вече не идва само от екрана. Тя живее в джоба ни, в навиците ни, в мислите, които приемаме за свои, без да ги проверим. Ние четем, но не разбираме, реагираме, но не мислим, споделяме, без да знаем защо. Свободният разум не изчезва сам. Той бива потискан, умишлено, чрез страх, чрез цензура, чрез постоянна манипулация. Когато човек спре да задава въпроси, някой друг започва да мисли вместо него. Свободният разум започва от смелостта да мислиш сам. Не да следваш тълпата, а да търсиш истината. Това е пространство за хора, които не се страхуват да разбират. Аз съм Иван Цанов. Добре дошъл в разум.